Словото казва, че праведният ще живее чрез вярата си. Това означава, че ако си праведен, ти не трябва да се безпокоиш за утрешния ден. Ако си праведен, не трябва да казваш: сега имам 20 лева в джоба, какво ще правя утре? А утре какво ще се случи с живота? Ако си праведен, не се уповаваш на твоите финанси, на твоето имущество и на твоите умения. Ако си праведен, не се безпокоиш, не се притесняваш, не се страхуваш за утрешния ден. Праведният въобще не се страхува за утрешния ден. Защото утрешния ден ще се безпокои за себе си. Но понеже аз съм праведен не от само себе си, а праведен чрез онзи, който ме е изкупил, понеже повярвах в него. И аз трябва да продължа в тази вяра. Защото Господ ми заповяда в Авакум, 2 глава, 4 стих. Ето, вика, душата му се надигна, неспокойна е в него. В кого? Много хора вярват в Господа, но са днес неспокойни. Притеснени, стрес, страх, депресии. Но продължава надолу и казва: праведният ще живее чрез вярата си. Много хора днеска се безпокоят за душата си и са неспокойни вътре в себе си, като мислят какво ще се случи утре. Много хора са праведни днес и отиват и дават и допринасят от излишъка си. Но праведните, без да мислят, донасят и последното си пред Господа и казват: ето, Господи, имам може би 2 лепти или 20 лева в джоба. Аз ги донасям пред Тебе, като вярвам и знам, че Ти утре няма да ме оставиш. Защото утрешния ден Ти го създаваш. Исус каза: праведният ще живее чрез вярата си. Ако аз съм праведен чрез кръвта на Исус, то аз не принадлежа вече на себе си. Аз принадлежа на Господа Исуса Христа. И Той ще се погрижи вече за моя живот. Аз само трябва да вярвам, че Той ще се погрижи в утрешния ден за мен и за моя дом. Защо? Защото Той ми казва, че праведният ще живее единствено чрез вярата си. Не чрез своята сила, не чрез своите умения, не чрез това, което има, чрез своите финанси или имущества и всякакъв вид материализъм. Но Господ казва: ако си праведен, понеже вярваш в моята изкупителна жертва, то продължи във вярата си. Вярвай за утрешния ден, че аз няма да те оставя. Затова ние смело казваме: Господ ми е помощник. Какво ще ми стори човек? Няма да се обоя. Ето, Господ казва: никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Запомнете, вие вече не си свои. Вие принадлежите на Господа Исуса Христа. Затова ние имаме един призив. Като праведници ние трябва да живеем чрез вяра. Нека да се освободим от това: аман, какво ще стане? Тези пари ще достигнат ли за утре? За онова, за това ще достигнат ли? Защо мислиш за живота си? Защо се безпокоиш? Ти принадлежиш на Господа Исуса Христа. Затова живей чрез вяра. Той никога няма да те остави и никога няма да те забрави. Бъди благословен.